И здравейте хора, аз съм Мистер Шарк и днес ще играем на Minecraft 1.9.0, новата версия. То всъщност още не е нова, тя е само Snapshot. Не, ще ви играя синглплеер. Какво е това, Боби, още? Delete. Yes! Create new world. Ще се казва 1.9.0. Тоест, да. World option. Аре. Изчакайте за секунда. Една секунда. Просто сестра ми влезе в къщи. Айде да напишем Джон Бон Джови. Джон Бон Джови. Името на Джон Бон Джови. И Create new world. Yes. Джон Бон Джови. Ще ни отнеме още 5 часа. Ще го стопирам. Чакай малко. Чакай, ще го стопирам на пауза за малко. Извинете, стана малък гаф. На колко FPS-а? Много ми е малко. 24, майко. Има ли някакви нови блокчета? Да, ще събера малко гъби. Чувам зомбите. Гъби. Ама гъба. От това падат гъби, което е яко. Гъбено дръвче. Чупи. Охо, колко гъби. Ей, тук някъде беше. Ей, Цвете, харесваш ми. Пустинята гъба. Да, бе, направо. Чупим. Това ще ми бъде кое клипче? 5. Аз все пак от много време си направих от преди няколко... Да, преди седмица си направих този акаунт. Така че... ще бъде леко странно. Чакай малко. Имам щит. Щит. Бах якото.
Правя си едно крафтинг тейбълче. Оп! И отивам да живея в гъба. Живея в гъба, защото ме кефи. Гъба. Не знам защо ми лаги. Оле, мале. Ще запълним с дурт. Ще го открасим. С таха. Не, по-скоро ще го измеси по... Тук ще ми бъде къщата. Ще си седна чекпоинта по моя. Как спиш чекпоинт? Аре, така да го напиша. Не. Едно, аре. Трябва да отида за храна. Ще сложа едно кактусче. Беше много любовен ден. Един го зарязах. Защото Tropical BG го направи нарочно. Малка пещеричка. Що пък не е тук да живея всъщност? Това е бахти мястото. Това тук е някаква бездънна... Илай махвани. Нищо, че ще ме убие това, ама. I'm hungry. Аз съм... Месо. Не, това няма да ми даде някакво месо, ама... Чупи. Умирай! Сматан. Да открия някакво животно. Ей! Елай ми пради. Его. Падна. Бръжи. Ти с мене. И... Ти с мене. И отивам за животни да ги... Зайче. Зайче и малко зайче. Умирай! Да! Удави се!
само кожа. Къде е другото зайченце? Ето го зайчето. Не, всъщност това е друго. Да. Смутано зайче. Майко, Супермен. Толкова си бързо. Скачаш като кенгуру. Кенгуру. Умирай, зайкуня. Горкото ми зайче сигурно ще се страхува, защото моят любимец, домашен любимец е зайче. Така че в момента правя расизъм. Умирай, заяк. Умирай. Не. Ще си умра от глад. Няма да те бия, зайче. Аз търся само една кравичка. Мога ли да го ям? О, прасета! Моето спасение. Прасенце. Гру. Аз съм прасенце и съм сладко, вкусно. Ще те изям. Ще те ухапя. Мири, смотано прасе. Мри. Принцеста Изаура. Умирай, прасе. Вкусно месо. Аз съм канибал. Още. Амам. Умирай. Амам. Още. Амам. Ей, Реджен. Вече имам сърца и да бягам. Така. Да. Това мога. Аз мога да убивам цял ден прасета, стоят на място и... Идва нощ. Но трябва да трепя прасета. Мама, ти си ми вкусно. Майко! А се изстреля. Не се върти като психо. Ще бъде звездна планета с стриптизерки герои. Амам. Вилич! И там ще живее, и там. Вау. Аз ще живея в главната граст. Гадно! Зомбинценце. Умри. Ревеко.